Защо децата не ви слушат? Може да сте учител, майка или баща. Говорите с децата и сякаш, що не станате, казвам, що на детето. Никаква реакция. Или може би викате. Това е също метод. Георги, лава съм! Обаче, колко въздействащо? Близо към нулата. И какво трябва да направим да ни чуят? Да си свалим гласа долу. Ето тук в градите. Да излиза от сърцето комуникацията. Т.е. да има тази вибрация, която детето е чувал, когато е бил в корема на майката. Винаги, когато имаме вибрация в гласа, действа успокояващо. Сякаш в корема на майката, когато сме били деца. И метафорично казано, гласа излиза, нали, от сърцето, от душата. И когато има много любов, вече има и уважение. Когато детето вижда, че е обичано, че има уважение и когато гласът звучи като гласът на възрастните хора, а не на неговите връстници, тогава ще има наистина въздействие на това дете и то ще слуша. Пробвайте, проверено, работи.